Пушта ли спиеш, бе? А колко пъти съм ти рекол да не ми сяваш в Корана, бе? Е, слушай, озбилна работа, ми треба услуга от теб. Абе, овой път е озбилна работа, стварно. Добре. Бе, стоп, що правите, бе? От ни бя да изгубим. Що ти е, бе, па на тебе? Ти са гъсли мислиш, бе? Абе, педеро, вие тренират каде у градинка? Ти реков тренират на телефон. Абе, не сте, нормални жими. Айде, тръгайте. Тръгайте.